Вие сте с централните новини On Air. Аз съм Константин Динчев. Добър вечер. Започваме с акцентите. Пленумът на БСП реши да подкрепи кандидатурата на Румен Радев за президент. Младежката организация на партията поиска оставката на Корнелия Нинова. По време на кампанията за парламентарни избори не издигнахме или не подкрепихме кандидатурата за президент и вице-президент. Да, това е отчетено като грешка. И не съм се извинявала, нито от мен някой е искал това днес на заседание на Националния съвет. Отново повече излекувани, отколкото новозаразени с COVID-19 за денонощие у нас. А във Великобритания е регистриран нов индийски вариант на вируса. Днес Великобритания се сбогува с принц Филип. Церемонията е в тесен семейен кръг в църквата Сейнт Джордж в двореца Уиндзор. БСП ще гласува против правителство на ГЕРБ и ще подкрепи Има такъв народ, но с условия. Това заяви лидерът на партията Корнелия Нинова на брифинг след заседание на Националния съвет на БСП днес. Левицата застава зад кандидатурата на президента Румен Радев за втори мандат. А преди заседанието стана ясно, че част от младежката организация на червените иска оставката на Нинова. Още за пленума на Позитано 20 от Натанаил Раичков. Тук на Позитано 20 заседанието продължи повече от 5 часа и бе даден отговор на един от основните въпроси, именно дали левицата ще подкрепи президентската двойка на Иляна Йотова и Румен Радев за втори мандат. Отговорът е да, но редица критици на Нинова още преди заседанието отправиха сериозни критики за това, че се случва твърде късно. По техните думи това е струвало скъпо на партията и е основна причина за сериозната загуба. А по време на пленума пред централата се появиха и представители на младежкото БСП, които поискаха оставката на лидера на партията. От партията още заявиха и категорично, че няма да подкрепят правителство на ГЕРБ СДС. Но не има такъв народ, да, но при определени условия. Вижте. Бързи действия за борба с пандемията и последиците от нея, ревизия на бюджета, прозрачност на парите, чакани от Европа и изборни промени за ограничаване на манипулациите. Борба с корупцията, укрепване на независимата съдебна система и медиите и възстановяване на парламентаризма. Това са поставените условия, за да получи партията на Трифонов подкрепа от БСП при съставяне на кабинет, а преди заседанието ключови лица в партията упрекнаха ръководството за закъснялата подкрепа към президентската двойка Румен Радев и Иляна Йотова за втори мандат. Сервитьора дойде, раздаде сметките и ситуацията е, виждате каква е. Корнелия просто трябва да излезе пред партията и да се извини. Самата тя също го отчете като грешка след заседанието. Да, това е отчетено като грешка. И не съм се извинявала, нито от мен някой е искал това днес на заседание на Националния съвет, нито смятам, че това е решение на проблема. Някои са категорични, че това е основна причина за тежката загуба на изборите. Според първичните анализи ни коства немалко гласове и отлив на гласове. Тази колеблива позиция. Малко преди началото на пленума се появи бус с послание към лидера на партията. Буса ясно показва от ориентацията на другарката Нинова. Ние знаем, че министър беше. Така че аз мисля, че е редно да си отиде там, откъдето е тръгнала. В СДС. Заседанието на Позитано 20 бе придружено и от възгласи за оставка от младежката организация на левицата. Причината – липса на млади лица в листите и слабият резултат на парламентарния вод. Членовете на Националния съвет на БСП съобщиха, че са приели и работна група, която да обсъжда всичко свързано с кандидатурата на Иляна Йотова и президента Румен Радев. В нея ще членуват именно Корнелия Нинова, Кристиан Вигенин и Христо Проданов, както и други. Информация на Натанаил Раичков. Остава тенденцията за повече излекувани, отколкото новозаразени с коронавирус за денонощието. 2126 са новите случаи при направени 15638 теста. Положителни са под 14% от направените проби. 121 души обаче са починали и с това общият им брой вече надхвърля 15 000 от началото на пандемията. В болници остават близо 9200 пациенти, като 801 от тях в интензивни отделения. А общият брой на поставените ваксини у нас вече е над 634 000.
В Великобритания регистрираха нов вариант на COVID-19. Новата разновидност, отчетена за първи път в Индия, е регистрирана и на острова. Вече има 77 заразени с нея. Британските власти заявиха, че може да затегнат влизането на хора от Индия и страната да бъде включена в списъка на държавите с висок риск. В същото време Лондон все още не планира да отмени посещението на премиера Борис Джонсън там в края на април. Още от острова Великобритания се сбогува с принц Филип, съпругът на кралица Елизабет II. Погребанието беше в църквата Сейнт Джордж в двореца Уиндзор. Заради противоепидемичните мерки на церемонията присъстваха само 30 души. Децата на кралската двойка вървяха след катафалката, следвани от принц Уилям и принц Хари. По решение на кралицата, опечалените бяха без военни униформи. На траурната церемония присъстваха представителни части на всички видове войски на Обединеното кралство. Така желанието на принц Филип на погребението му да се чества единението на войските беше изпълнено. Принц Филип беше изпратен с топовни салюти, цветя и наполовина спуснати знамена. У нас жителите на видинското село Траняне излязоха на символичен протест срещу преминаването на тежкотоварна техника през населеното място. Заради строежа на магистралата от Видин до Ботевград през селото на ден преминават десетки камиони със строителни материали и само за месец пътят там вече е разрушен. Калин Иванов разказва още. Това не е офроуд терен, а пътят, който свързва селото с цивилизацията. Експеримент на нашия екип с джип само за няколко минути, движейки се по настилката, вдигнахме десетки тонове прах. Самата камера, ако можете да я покажете, ето, вижте, поне два пръста пепел. А с тази пошилка от над един месец живеят над 170 жители на селото. Прозорец не може да се отвори. Простори, примерно пране също, колите са ни в отвратително състояние. Ежедневното преминаване на строителната техника през селото е разрушило почти целия път през населеното място. Постоянно ги гледам гондолите как минават, по 40-50 пъти правят курсове през самото село. Не е редно, когато строиш нещо, да рушиш друго. Ще дам един пример. Значи искате да построите един блок, трябва да бутнете съседния, за да построите новия. Хората настояват за спешни мерки от страна на фирмата изпълнител и общината. В противен случай са готови да препречат пътя на строителната техника. Това, което всички искате, е по-скоро един обходен маршрут, така че те да не ни пречат на нас и съответно и ние да не им пречиме на тях. От община Видин заявиха, че правят всичко възможно за разрешаването на проблема. Всичко ще бъде възстановено при приключване на дейността. Ако е необходимо, ще бъде изграден временен, така наречения брод или мост, през който преминават тежките машини. А срещу запрашаването фирмата изпълнител обещаха машините да бъдат придружавани от водоноски. Минаваме от тук поради добрия мост, който е направен тук с висока самоспособност. Ще се направим брод, да. За да може пряко да слизаме, да не ангажираме тук. Ако обещаното не бъде изпълнено, хората са готови да препречат с жива верига пътя. От няколко дни тече и подписка на жителите срещу минаващите тежки машини. За новините ОНР, Калин Иванов. Всички язовири в България са пълни и се изпускат контролирано заради дъждовете. Това сочи справка от Министерството на околната среда и водите. Според експертите, през тази година не се очаква криза за питейната вода в Бургаско. Язовир Камчия е пълен на 100%, но нивото му се поддържа. Каква е ситуацията с язовирите в Югоизточна България? Вижте. За разлика от миналата година, когато и язовир Копринка и язовир Жребчево бяха на критично ниски нива, сега те са пълни над 80%. И двете съоръжения се източват контролирано, за да запазят тези обеми. Копринка, освен за напояване, от него зависи питейната вода на Стара Загора и други области. От язовира се изпускат по 17 кубични метра в секунда, като има възможност за утрояване на обема. При високи води, т.е. при снеготопене и дъжд, а както сега ще има топъл вятър и дъжд, снега се топи с много голяма скорост. Затова се опитваме да освободим малко обем в язовирите, които вече са пълни всичките ни, така че да посрещнат първите води.
Копринка пълни и язовир Жребчево, който е пълен пък на 83%. Към днешна дата язовира е 328 милиона, има още 70 милиона свободен обем. Към момента няма основание да източваме язовира. При очакваните валежи не се предвижда да бъде изпускана вода от клапите на язовирната стена на Жребчево, нещо, което е правено последно през 2014 година. Има 3 метра в вертикала до достигане на обема. Ще бъде следено и имаме готовност да бъдат изпускани и по-големи количества по река Тунджа. Язовир Асеновец в Сливен, който се използва за питейни нужди, също е пълен на 100%. Нивото му се поддържа с контролирано изпускане. Смятам, че също там няма основание за притеснение. Хубавото е, че язовира има вода и за напред е обезпечен град Сливен. А пълният язовир Жребчево се превърна и в атракция. Десетки хора от района и цяла България се стичат, за да снимат придобилата известност като потопената църква. От 2 седмици тя отново е залята от придошлите води в язовира, след като почти 4 години остана на сушата. 1 година от тежката катастрофа, в която загина Милен Цветков. Припомняме, че джип, управляван от 22-годишния Кристиян Николов, се вряза в автомобила му на столично кръстовище. В кръвта на младежа бе открит коктейл от наркотици. Днес близки, познати и колеги на Милен Цветков се събраха на възпоменателна панахида. Самоиронизирайки се, той се представяше много добре и пред телевизионната аудитория. И мисля, че най-важното беше много искрен. А вие, скъпи колеги, знаете, че когато е искрено и когато идва отвътре, е много силно. Непрестанни вандалски посегателства в тракийската гробница в новозагорското село Караново. За това алармират специалисти. Гробницата е открита след иманярски набези през 2008 година. Поради липса на средства, там няма охрана и видеонаблюдение. Почти всяка седмица се регистрират вандалски набези на защитното съоръжение в източната могила в Караново. Счупени са плоскости, през които се прониква в гробницата. В последните няколко седмици, 3 седмици, наистина вандалските нападения тук върху обекта източна могила много зачестиха. Министерството на културата пращаха техни хора вече 3 или 4 пъти. Те поправят покритието, стената, покрива и веднага на следващата вечер имаме нови дупки в покритието. Това според мен не е случайно, но е грозно, така да се каже. Грозно. Самото защитно покритие на гробницата, в която се намира тракийската колесница, е компрометирано и опасно, но интересът за посещение не намалява, споделя кмета на селото. Към могилата винаги е имало интерес и българската черта е едно нещо, като се каже, че е затворено, хората да проявяват още по-голям интерес. Идват доста хора тук на место, други се обаждат, представлява интерес самата гробница. Обектът е затворен за посещения, мисля, че от 2019 година, защото беше опасен за посещения. Виждате това временно покритие. Той в момента не е в добро състояние, но тогава имаше паднали панели, стълбите бяха разрушени и просто нямаше как да го оставим отворено за посещение. Уникалната гробница е държавна собственост. От Министерството на културата потвърдиха, че е изработен проект за възстановяване на предпазното покритие на гробницата, за което вече са преминали обществени поръчки. Ремонтът и възстановяването започват още този месец при първите слънчеви дни. Предвиждат се и археологически разкопки около могилата. В днешния ден хиляди се стичат в храма Света Богородица Успение Златната ябълка в Асеновград, за да се помолят с надежда и любов за дете. Там бе отслужен молебен за чудородие, отслужен от българския митрополит Николай. За чудото на вярата разказваме сега. Църквата се оказа тясна да побере всички стекли се в храма за празника на Богородица Златна ябълка. Някои от жените са пропътували стотици километри, за да се докоснат до чудотворната икона. Години вече се пробваме. Надявам се да се случи скоро. И Бог да е с нас. Смята се, че нейната сила е най-голяма днес. Вярва се, че жена, която няма дете и остави ябълка пред лика на Божията майка, ще се здобие с рожба. Легендата за чудото е от преди 3 века. Милена идва тук, за да благодари. Преди 12 години се сбъдва най-голямата й мечта –
да има рожба. Ами чудо, смятам аз. Бях тук за това преди години и съм благодарна за това. Чаках няколко години, имам близка от Горноводен. Тя ми каза за този празник и бях тогава и сега идвам пак. Заради противоепидемичните мерки тази година жените, молещи се за рожба, не бяха допуснати да преспят в храма. У нас над 200 000 двойки имат репродуктивни проблеми. Работя в такова здравно заведение, където много мъка има, много хора искат да имат деца. Преди всичко вярата може да ни спаси. Пожелавам на всички да родят здрави и благословени от Бога деца. За повечето от тях единствената надежда за постигане на целта е вярата в чудотворната икона. Този извор на божествена благодат, чудотворната благодатна икона на Божията майка, Пресвета Богородица, не само че не е пресъхнал, но той строи божествена благодат за всички, които търсят нейната помощ. Според преданието, за да се здобият с рожба, ябълката, която се е докоснала до чудотворната икона, трябва да бъде изядена не само от жената, но и от мъжа. На днешния ден и църквата в Горни Воден отбелязва и своя храмов празник. НАСА възложи на компанията на Илон Мъск SpaceX да построи кораб, с който астронавти да се върнат на Луната за първи път от последната мисия на Аполо през 1972. Договорът е за почти 3 милиарда долара. Според експерти, не е изключено завръщането на Луната да се осъществи още през 2024 година. В същото време космическият кораб Съюз направи успешно кацане в Казахстан. Трима членове на екипажа се върнаха на Земята. По време на престоя им в орбита бяха извършени над 50 научни изследвания. На Международната станция продължават работа още 7 члена на екипажа. И накрая, по случай Световния ден на цирковите изкуства и 120 години от столичния електрически градски транспорт, зеленият ретро-трамвай в София се превърна в цирк на колела. На няколко места днес имаше кратки флашмобове. Желаящите можеха да се качат в трамвая с артистите и да усетят магията на цирка. С това се разделяме. Останете с нашата програма. Следващите новини са в 21:30.